издигнаха високо там на онзи кръст. С една думичка седмичък вик щеше да се спаси. Но той за миг не пожела това, поиска сам да плати за нас. Извика към отца: прости му, че наш не знаят, що върша. Сега сме живи заради те, с твоята кръв оправдани сме. Живем свобода и благодат, Христе. И всеки ден се молим на Тебе да приличаме. Хората го нараняваха, когато му се подиграваха. Всеки един от тях го нарани и наскърби. Не спря да ги обича той и молеше се през сълзи. Така показа ни каква любов да има между нас. Сега сме живи заради те, с твоята кръв оправдани сме. Живем свобода и благодат, Христе. Колко превъзходно велика е силата му, с която подейства в Христа, когато го възкреси от мъртвите и го сложи да сяда от дясната си страна на небето и съживи нас, когато бяхме мъртви, чрез нашите престъпления и чрез нашите грехове, за да живеем днес с Него за винаги.